Вестия, де ти пъде музика, най-мога да ти се приважва. Аз мисля, че трябва да приключим срещата и да караме по-още ред. Това е. Бачи, Ники, спри. Но място, дед, вече не има никога да... Виктор, бе, моля ти се, само искам да се слушате. Абе, бачи, Ники, айде, моля ти се. Созопо е много повече от Бабаре, ти си прав, може би, е така, моля. Искате ли да продължим срещата или не искате да продължим? Искате ли да продължим срещата? Този начин на говорене не е продуктив за никой. Ще се изслушваме, ще кажем нещо и дава смисъл просто да закрием срещата. Туризма е начин. Ние имаме патриархален туризъм, тати, мама и детето, а имаме и младежи. Трябва да уважим всички наши гости на града. Така че това нещо, което говорим, е много трудно. Тази година ще се помъчим да направим по закона, по старому, да се спазим туристите. Ние не можем да го решим този въпрос. Ние сме много слаби пред туриста, главна буква. И пред плажа членуван. Голяма буква. Много сме слаби. Преди нас имало Аполония, характеристика. Тук не върват чалби, тук не върват неща. Тук върви характера на нашия град, който искаме да го покажем. То не става хей така от днес за утре с това събиране. Това е начин в момента да се съберем наново. Но вече 12 музиката, но след 12 да се забрани музиката. Но за това трябва да се охарактеризират места, където този човек пинал една ракика, иска да пине едно уиски с приятелите. Да отиде на тези локалчета, където може да има шум, може, на закрито, покрито, да не се, да се спази общия характер на града. И как ме бати с това, че да си пускате жалби и нисъщо друг на 112 и полицията е длъжна да отриде? Как не може да върши това? Как ще се спи жалба на 112? Това се крият, не може да го реши. Това въпросът не е малък. Молите за връзка с закона за шума за 3 работни дни. И пак да ме е шути. Забранява се и по-заживане. Колегите отиват на място и констатират отрушаване във въпросто заведение. Ама който осъдима на сега? Колегите. Такъв е закон. Забранява се отрушаването на открити площи. Забранено е.